Здравейте и добре дошли в подкаста на Finesse Medical and Spa. Днес при нас са Дамян и Кристина, които ще ни разкажат малко повече за техния център в град Търговище. Представете се с няколко думи. Здравейте! Аз съм Кристина Здравкова, а това е съпругът ми Дамян Здравков и ние сме част от ръководството на Медико-естетичен център Финес, град Търговище. Кристина се занимава малко повече с чисто оперативната част. Аз отговарям за административните въпроси и стараем се да си делим задълженията, доколкото е възможно. Сега ще задам един много интересен въпрос. Защо точно в Търговище? Това е доста често задаван въпрос тук през последните 9 месеца, от които сме отворили. Какво да ви кажа? Аз дълги години бях в чужбина и умишлено се прибрах в България, не в София, в Търговище. Нашия регион беше много развит. Напоследък малко е позападнал, макар че това е една съвсем различна тема, но ние избрахме да живеем в него и честно казвам искаме да го видим отново да процъфтява. Смятаме, че има място за подобен център в него, защото смятаме, че хората, дори в по-малките градове, имат нужда да имат достъп до едно много високо ниво и качество на услугите, които получават, било то медицински, естетични или всичко друго, което предлагаме. Така че решихме да го направим това нещо именно в Търговище, не във Варна, не в София, не в Милано. Интересното е, че голяма част от хората, когато ни попитат, както и вие в момента, защо в Търговище? Аз обичам да отговарям с един въпрос, а защо не? С какво Търговище е нещо по-малко от останалите градове в България, било то големи? Хората, както каза и Дамян, хората тук наистина го заслужават и не само в Търговище, а в региона като цяло. Защо е нужно за една процедура, било то свързано с превенция или с естетика, да се ходи до София, до Пловдив, дори и до Варна, като може буквално да намериш тази процедура в задния си двор. Защото до Разград е 30 минути, да кажем, разстоянието. Така че реално ние това го направихме колкото за нас, толкова и за хората от региона. А не ви ли притесни факта, че клиентите ще бъдат много по-малко от това, което може да бъде в някой по-голям град, а също така и квалифицирания персонал? Как бихте мотивирали един млад специалист да се върне в Търговище или да дойде в Търговище, за да работи при вас? Аз относно персонала, тъй като много се бяхме изнервили на тази тема, тъй като много е трудно с персонала. Навсякъде, където някой каже, вие как успяхте, много лесно. Успяхме, защото ние създадахме нашия персонал. Ние обучихме персонала, имахме soft старт преди отварянето на центъра от около 2 месеца, в които нашият персонал се обучаваше. Платихме курсове, квалификации, за да може нашите клиенти да получат максимално добро обслужване. А относно клиентите като такива и като броя, в крайна сметка наистина за нас е изключително важно клиента да остане доволен, когато си тръгва от нашия център и той да се върне. Сега няма да лъжа, че не ни е притеснява тази тема, притеснява ни особено за клиентите. Инвестицията е огромна. Това всеки, който дори посети страниците и го види на снимка самия център, това ще му стане ясно. Но също както има плюсове да бъдеш в големия град, така има и минуси от гледна точка на конкуренцията, разходите за бизнеса, дори и цената на труда. Така че в случая мислим, че понеже сме създали един уникален обект, мога да кажа не скромно за България, но да речем за региона, смятаме, че това ще ни помогне тук да изградим собствена клиентела и да останем така устойчиви във времето, което е най-важното за този център, защото все пак той не е създаден да функционира 1 или 2 години.
Относно персонала да добавя, да, това беше малко, в един момент се превърна в дразнеж въпрос, защото едва ли не всеки втори се оплаква, няма хора, какво ще правя, откъде да ги вземам тия хора, той никой за нищо не става. Това са много неверни твърдения. Да, масово, тук пак без да се отдалечавам твърде много от тема. Трудовата дисциплина като цяло, особено в младите, тъй като ние сме заложили доста на тях, има какво да се желае, има над какво да се работи, но когато ти знаеш какво искаш и какво правиш, това нещо трябва като менеджер да го предадеш на хората, с които работиш. Така че от тази гледна точка по-големия товар, особено в нашия случай, е върху нас, тъй като, както каза и съпругата ми, ние създаваме кадрите, които ни трябват. И това е съвсем нормално, защото няма други такива центрове в региона, от които да вземеш готови хора. То просто ги няма. Има няколко козметични салона, тук в радиус от 100 километра, но те обхващат много малка част от това, което ние правим. Така че в реалния смисъл на думата нямаше място, откъдето да си набавим някакви готови хора и трябваше да инвестираме в тях. Което в последствие се оказа дори и по-удачния вариант. Защото когато стартираш наново и имаш свой собствен начин на работа и своя собствена марка, която ние продължаваме да градим, ти искаш нещата да се случват точно по този начин, по който си задал. И в някои случаи дори хората, ако идват с предишния си опит и с предишните си навици, всъщност това е по-лошо. Само и аз ще вметна още нещо. Нали, говорихме за персонала. Интересното е, на територията на центъра имаме над 170 процедури. Общо. Медицински, естетични, спорт, уелнес, портфолиото ни. И е интересно, защото дори в медицинските ни процедури ние имаме медицински персонал. Аз съм завършила медицинско образование. Но е изключително трудно, защото това, което те учат в университета или в колежа, няма общо с процедурите, които се изпълняват при нас. И без значение от самото образование като такова изключаещо, разбира се, поставяне на абокат или инжекция, но като цяло самите процедури като такива, без значение образованието, ние отново трябваше да преминем курс на обучение. И мисля, че още нещо, което стимулира персонала, е това, че аз бях с тях по време на всяко едно от обученията. Идеята е там, че ако ти самия не знаеш какво се случва и как се изпълнява процедурата, няма как аз да изисквам от служителите те да ги знаят тези неща. Така че развиваме се заедно като един отбор. Отделно и сега като спомена медицинските процедури, нещо, което аз лично намерих за интересно, понеже често презентираме центъра на различни групи хора, било от целеви или просто от региона, на които искаме да покажем какво сме направили, защото сме горди в крайна сметка от това, което сме направили. И сме правили презентации на много лекари, различни групи лекари, доста от които са така в региона имена в сферите си. Дори за много от тях, много от нещата, които правим ние, защото ние работим върху превенцията, естествено. При нас няма някакви инвазивни манипулации, няма болнично лечение. Всичко е с цел превенция. Това, което можеш да направиш за себе си, преди да се налага да се разболееш, съвсем просто казано. Много от нещата, които им показахме, определено не бяха приети така, както може би ние очаквахме. Какво имам предвид? За тях тези процедури бяха или нови, или те не можеха да видят смисъла им, защото в тяхната дългогодишна практика не са ги срещали. Което може би е нормално, защото доктора работи с пациента, когато той вече е в определено състояние и може би не са мислили на темата превенция. Идеята е, че определено това беше дори за тях ново, което искам да кажа, което не е защото нещо лошо, и може би е хубаво, защото ние в момента създаваме част от интереса към нашите услуги, защото това е една вълна в световен мащаб, която върви в момента и се развива, е именно превенцията, уелнеса. Именно това е в ядрото. Това, което можеш да правиш за себе си, нали. Хората първоначално, всеки се вглежда в различни неща. Първоначално може би най-много се обърне внимание на естетиката, не тъй като тя е най-широко развита, но тя съвсем не е смисълът на финес. Идеята е всичко, което човек може да направи за себе си, да се чувства добре и здрав. Т.е. дали той ще тренира, дали по някакъв начин ще детоксикира тялото си, дали ще си прави някакви терапии, като например инфузионните вливки,
които правим, примерно преди грипния сезон, една зареждаща доза витамини, за да не се разболявате. Такива неща. Просто е, но е въпрос на създаване на навик. И ние в момента това правим. Това правим. Ние показваме на хората един алтернативен метод, един алтернативен начин на живот, който може да им спести много главоболие и, честно казано, дори и много средства. А какво всъщност е Финес? Как всъщност стигнахте до идеята и до самата реализация? Колко време ви отне? Нека действаме по реда на нещата. Откъде дойде идеята? Идеята дойде от нашето семейство. Решихме се спрем на медицински център, защото и ние през последните години започнахме да ценим повече точно този, не знам дали мога да го нарека алтернативен начин на живот, но грижата за себе си и към себе си. И видяхме, че това нещо определено в нашия регион никой не го развива и то не се случва, а има много хора, които го искат и го търсят и в някаква степен в ежедневието си го правят. Много хора ходят, тренират по фитнесите, правят си някакви естетични манипулации, нали, пият различни добавки, правят някакви неща за себе си, но това са само наченки. Решихме, че сега е момента да създадем един такъв продукт, защото Финес в крайна сметка е марка и е продукт, който обхваща всичко това и предлага на хората един цялостен поглед върху живота им. Но да, идеята дойде от семейството ми, в частност основният инициатор беше моята майка, госпожа Мария Илиева, която така даде основният тласък на целия проект. След което вече те започнаха, дори те са скръщи на около една година, избистраха концепцията. Аз бях в производствения бранш преди това, но да, отне им около година само да чисто концептуално да можем да се спрем и на избора на машини, и на разположение, и да намерим подходяща сграда, което беше много голямо предизвикателство. Истината е, че в тази една година, тъй като госпожа Илиева, тя има страшно голям опит в работата с хора и в управлението на хора, като цяло в бизнес отношение. Тя и аз имахме възможността една година да се развиваме изцяло, да наблегнем върху апаратните процедури, да намерим разликата между едните и другите, защото сега ще го кажа така, едно е да си правиш някъде процедура, нали, от женска гледна точка го казвам в момента, извинявам се към мъжката аудитория, но истината е там, че голяма част от процедурите, които се правят, дамите не знаят самата основа на процедурата, дали е подходяща за тях или не. И ние в тази една година имахме тази възможност да разучим всичко, да изберем най-добрата апаратура и всъщност ние имахме сградата и апаратите доста преди да имаме персонала. Ноември месец 2024 година започнаха ремонтните дейности в центъра и откриването на центъра беше на 16 юни в 16 часа и 16 минути 2025 година. Така че бих казала, че доста бързо се случиха нещата. А как избрахте тази локация, защото вие сте в центъра на Търговище? Предполагам, в Търговище няма хиляди сгради, които са готови да приютят триетажен медицински център. Това беше и другото голямо предизвикателство. Имаше един-два обекта из града, докато още търсихме, които бяха сравнително подходящи за нашата цел, но тази сграда аз от доста време тя се забелязва, тя е една от малкото така, бих казал, по-добре направени сгради в Търговище, която определено привличаше вниманието, но винаги се чух защо там няма нищо. И имало е причина за това, той самият и собственик искал да бъде направена за нещо по-добро. Може би от това, което... Може би не е искал просто да я дава под наем или да прави нищо и в един момент просто двете страни се срещнаха и той предлагаше точно това, което търсихме ние. Може би, честно казвам, ако сега трябва да обиколя из града и да погледна къде бихме могли да го направим, може би няма друга подходяща сграда. Така че
Може би съдбата ни я поднесе, не знам. Времето ще покаже, но да, беше много специфично, а да построиш пък изцяло подобен обект, то честно казвам няма и къде. Площа на града е заета, особено в центъра. Така че да, това беше за сградата. А какви са бъдещите ви творчески планове за центъра, тъй като скоро, доколкото разбрах, скоро ще направите 1 година? Каква е равносметката за тази 1 година? Равносметката за тази 1 година е много усилия, много труд, много енергия. Бих казала много доволни клиенти, защото нещо, което ми прави страшно голямо впечатление, на първо място усмихнатите клиенти, когато дойдат на рецепция. Нещо, което мислим да направим за напред, това е развитие на нашата медицинска част, тъй като на този етап имаме още доста работа и доста база за развитие на медицинските ни процедури. Все пак тази част ще оставя доза изненада за нашите зрители, но едно от нещата, които мога да кажа е, че при нас вече дават консултации лекари в различни специалности и също така най-новото попълнение е, че при нас дава консултации лекар, който е пластичен хирург и освен консултации той също така извършва и манипулации, които са не толкова инвазивни, разбира се. Така че имаме доста с какво да се развиваме и да действаме напред. На нас идеята ни е, че не е важно да стигнеш едно ниво и просто да останеш в това плато, а по-скоро е стремежа ни за постоянно развитие. Защото ако човек не се развива, той започва да се успива. Тук да вметна и то, може би не като бъдещо развитие, но това е една от основните цели, честно казано. Понякога в по-малките населени места, особено липсата на конкуренция, знаете, обикновено ражда много посредствено ниво на услугите и на качеството. Това нещо определено се забелязва в нашия бранш. И ние искаме да създадем в хората едно доверие, което естествено се вреди трудно и продължаваме да се опитаме да защитаваме всеки един ден, защото ние се борим за всеки един клиент, както всички бизнеси в България. Опитваме се да им дадем една усреднена услуга, едно високо ниво, на което те да свикнат, да знаят, че получават срещу парите си насреща качество, резултат. Това е най-важното нещо. Това е трудно, но това ни е една от основните задачи, тъй като аз лично, особено напоследък, честно казвам, много се изнервям, когато виждам как просто парите ми са прахосани за едно или друго нещо. И вярвам, че и другите жители на региона е същото. И смятам, че ние сме длъжни и всички сме длъжни. Не само ние, всички, които предоставят подобен тип услуги, са длъжни да работят на едно доста по-високо ниво. Тъй като, честно казано, последно време виждате и в национален ефир се отразяват какви ли неща не се чуват по адрес на... Те не са медицински центрове, те са някакви салони, но няма значение. Въпросът е, че целият ни бранш страда от това и мисля, че всички, които сме участници в него, сме длъжни да съблюдаваме, за да се поддържа едно доста по-високо ниво и на хигиена, и на качество, и на безопасност на клиентите. Смятам, че това е в основата на всичко. През май месец Фине ще бъде домакин на една национална кампания. Бихте ли казали малко повече за тази инициатива? Да, всъщност става въпрос за кампания, която е за стрес-уринарна инконтиненция. Това е един изключително често срещан проблем, особено при жени след раждане или в менопауза, след менопауза. Голяма част от дамите този проблем го неглижират, бих казала, или се смята за тема табу. Поради тази причина на 13 май в Медико-естетичен център град Търговище ще се проведат безплатни прегледи, свързани с уретралната инконтиненция. Така че, който желае... От колко часа? Прегледи ще бъдат от 10 часа.
Само да вметна относно кампанията, понеже аз съм по рекламната част, съм дължен да споделя, че все пак в нашия център имаме и няколко различни начина за третиране на точно този проблем. И то с голяма доза успеваемост. Абсолютно. Неинвазивни процедури, които са максимално щадящи и не ограничават ежедневния начин на живот и физическите упражнения и каквото и да било друго. Така че вярвам, че, както каза и съпругът ми още в началото, ние се опитваме да дадем пълната информация, просто защото е изключително важна превенцията и профилактиката. Така че... Един алтернативен поглед над грижата за себе си, да го наречем. Мисля, че е разумно, но то е точно това. Благодаря ви за отделеното време. Към нашите зрители може да последвате Финес във всички социални мрежи. Отдолу ще има линкове към акаунтите. Повече информация за центъра може да откриете на техния сайт finespa.bg. Точно така. Надявам се да се видим отново в следващ епизод, в който ще презентираме още част от услугите на центъра. Ами, до скоро!